Здравейте хора, днес съм в нашия нов сервер PvP Revolution Bitches, който е Factions, MCMMO, Pets, Kids, Events, всяки такива други простотики. И ще ви разведа малко, ще ви покажа ларповете, ще ви кажа какъв е сервера, какво се прави и така нататък, каква е идеята. И те много ви хареса, нали? Така, сега ще започнем от правилата. Те ги имат тук на стената на английски, обаче ако някой не ги разбира, може само да напишете rules и те ви ги изписват в чата. Така, хаковете като X-Ray, Nodo са забранени, не обиждай, грифа е позволен, разбира се, защото е PvP Faction. Обжавай персонала, там админи, каквото и да е стана въпрос, и другите юзери. Рекламирането е забранено, съжалявам. Не лъжи персонала или който и да е било в целия сервер. Не искай айтеми, OP, админ, ранкове, каквото и да било, защото ще бъдете мутнати, който и да сте. Не спами в чата, не спори с персонала. Така, втората страница, само едно правило има. Ако намерите някакъв бъг в world, където и да било на някой warp, ако може да кажете на админите, нали, и така. Сега ще ви поговоря малко за PvP ранковете, които не са също като админи и такива, те са PvP ранкове. Значи, можете да вдигнете вашия фейм, като убивате хора на PvP, а фейм е ето това. Ето това. То ще ви вдига ранковете на определен фейм. Така, колкото повече фейм имате, толкова повече взимате на кил. Значи, ако имате, да кажем, нямате никакъв фейм, сигурно на кил ще взимате по едно. Ако имате 50 фейм, може да взимате по 3-4 фейм на кил. Така, това са ранковете, на които даваме награди и колко фейм ви трябва за този ранг. И отдолу са наградите за ранка. Значи, този ранг, като станете този ранг, ще вземете така награда. Трябва да пишете на мен, Hydri8, за наградата. Имате право на наградата по един път. Командата е за да видите топ 10, топ 5, не знам какво е, ладер. И ви изписва топ 5 играчи, които имат най-много фейм. Така, командата rank ви показва колко фейм имате вие, колко фейм ви остава да вдигнете ранг и какъв ви е ранг. Ранка принцип е пред името на играча. Така, сега ще изведа малко в спауна, кофички, мофички, тук може да си купите сън, ендер честове, разбира се, надолу тук има храна, от всички страни може да се влезе. Ето го спаунчето, стабилно, нищо не е теглено от тук, само е това е гледано от нета как да се прави, иначе всичко друго е от нас правено. Тая по една, World Edit, колко си играхме, не напитайте още. Така, това тук е Warp Help, това е Warp Enchant, шопчето, там долу е Warp Repair, както виждате имаме Warp Daily Jump, който айтемите на финала, ето тук се рескат всеки ден. Ето днес какви айтеми има и други там работи. Да, това е Warp Enchant, Warp Heal, почне покажа всички варпове. Ето това е PvP арената на спауна и от тук се излиза по принцип, за да отидете в world някъде, просто изтичкате насам, да не ви цепкат някой, защото ще умрете, бягате и това е, излизате там, ходите, правите си къщички, мъжчики, други работи. Ето тук просто се биете, протекнато е, няма смисъл да се опитвате да решите и така. Сега имаме спанчето, сега ще видим warповете. Warp Daily Jump, както вече казах за това. Всеки ден се реска, айтемите на наградата, извинявам се, айтемите на края, ето го Warp Jump, Warp Daily Jump. Не е много лесен, не е много труден, просто да се упражнявате, нали, и да вземете някаква награда за вашите усилия да се упражнявате. Следващия Warp Drop Party, това е евент. Drop Party, стига е. Drop Party.
Warp Drop Party, тук честове местове, XP, дропваме, вие се кефите, така, стабилно. Съжалявам, че така се бъгат честовете, обаче така се, това е заради анти-X-Ray. Заради анти-X-Ray скрива всички честове и такива работи. Съжалявам, че така се бъгва. Трябва да сте близко от тях, за да виждате, че е чест, иначе може да се отвори. Ето, следващия Warp Equip. Тук може да видите всички наши админчета, хелпърчета и такива. За сега сме само 4, 5, 6, мисля, че сме, както и да е. Warp Enchant. Следващия Warp. Ето, това е на спална enchantчето. Тук има история, порно, каквото си пожелаете. Такова. Както и да е. Тук нагоре са enchanting tablечетата. Тук енчантвате, правите каквото искате, до 30 лева са, между другото. И така, следващия Warp XP, който е само за чат хелпъри и такива ранкове по-високи от юзър. Юзърите не могат да идват тук, съжалявам хора. Както и да е, тук просто да покажа, заставате на пешерпета и спамва едно зомби, там каквото и да е. Кофичка тук да си свърите буклуците, чай да го килне то. Ако може, ако идвате тук, ако сте по-висок от юзър, да си килвате мопчетата, защото не знам. Съжалявам за лекия лаг. Както и да е, следващия Warp Fishing, който е извън спауна. Не знам защо така лагва, много се извинявам. Тук е PvP между другото, просто идвате тук и фърляте въдичката, ловите си рибка и така. Warp Food. Какъв е то лага е. Както и да е. В принцип няма много лаг сървър, така че не знам какво става. Мисля, че е нещо от хоста. Той е в принцип онлайн, така че е тук козички, кокочици, кравички и такова прасенца. Следващия Warp Help. Тук са команди, такива работи, кой да показвам. После вие като влече видите за ето тук и тук. Има място за още команди, така че не е напълно. Следващия Warp Idea. Така. Тук пише какво представлява самия Warp. Тук могат да задавате идеите. Значи взимате безплатни книжки и пера от тук. Пишете каква идея имате. Например, искам Striptease Club Sign. Striptease, така. Sign Close, мятате я в дропъра и това е. И после ние можем да прочетем, да си махнем това, да вземем книжките, после ще го прочета това от този младеж. Още една. Само извинявам се. Така, сега... няма значение. Следващия Warp Jump. Това е един евент. В принцип е затворен. Всяка вечер от 8 часа българско време има 2 евента. Различно е всяка вечер, така че може да се порадвате малко. Показвам Warp Jump. Труден е, не може да се мине само ако сте 5-6 човека, защото тук има скелети, те се цепкат, вие трябва един да ги разсейва, другите да минават, както и да е. Тук не може да се тъпа или такива работи, следва тихом, така че още не се опитвайте. Warp Лабиринт. Това е на английски, така че не ни казвайте, че сме ботове и такива работи. Тук е лабиринтчето, влизате си, ходите си, така. Пак е евент това. Следващия Warp, Last Man Standing. Това е друг евент. Какъв е то лага е, Боже Господи. Каква е целта? Влизате вътре там, листата започва да падат под вас, трябва да сте последния останал на листата, за да спечелите наградата. Или последните трима, не знам, не съм сигурен.
Както и да е, не можете да сетвате хом на никой Warp, така че въобще не се опитвайте. Warp Miner. Тук махаме най-горния ред и отдолу са руди, муди, такива работи, копвате си и така. Следващия Warp Mob Arena, друг евент, това също е евент, така че да, Warp Mob Arena. Тук спаваме мобове, босове, такива работи, идвате, цепкате и това е следващия Warp Money. Този плагин е много готин. Колкото за една минута в сървъра ви даваме по $1. На мен не ми изписва, защото аз имам максималните пари в играта, иначе трябва да изпише колко пари ви е дал. Така че следващия Warp, между другото това е на спауна, ето там се идва, тук обикаляте, чик и влезете вътре. Следващия Warp Nether. Warp End няма още, все още. Ще има сигурно в бъдеще. Сега решихме да няма. Между другото лавата бие ден тук, така че внимайте много. И PvP. Тук е PvP. Ако минете Glowstone, могат да ви цепят, така че пак казвам, внимайте. Следващия Warp. PvP. Това е PvP арената. Ender често е, разбира се, тук. Само да ви покажа. Ето я. PvP арената. От тук не може да се влезе, така че трябва да дойдете тук отдолу. Можете от тук, няма значение, всички водят насам. Тук влизате и няма излизане, късмет пичове. Ако умрете, така е било писано, съжалявам, няма връщане на айтеми. Между другото излияте на Ender Dragon на главата, мисля, че това е много готино. Ето, тук ви дава Strength и Regeneration, по-силни да сте, такива работи. Да, следващия Warp Race, това е друг евент. Състезавате се, тичкате, правилата са тук, който иска да идва да ги прочита. Между другото, почноките не са позволени, само да кажа, и без това ще се премахнат ефектите, така че няма смисъл да си хабите почноките. И някои от pressure plates навънка ви дават Speed 2. Така че може да ви покажа. Само ще ви подскажа, че някои ви дават Speed 2, някои махат, някои нищо не дават, просто така ви залъгват за сложени. Ето Speed 2 за няколко секунди. Мисля, че е 5, някои дават повече, така, ето го Warp Race. Така, обикаляте, тук. Първите трима взимат награда, така че давам шанс на всички. Warp Repair, тук си репервате всичките брони в инвентарито или броните, които държите в ръката си. Следващия Warp Shop. Нямам се идея защо лаги така. Ох, Боже Господи. Какъв е то лага, е? Така, съжалявам за това, хора. Малък дефект. Бъгна се нещо. Сървъра крашна, не знам защо. Ето го Warp Shop. Тук пише как се използва. Десен бутон на табелката за да купиш айтъм. Ляв да го продадеш. Имаме акцион, ако искате. Може да продавате айтъм на хора в чата. Пишете аукцион, старт. Ще има други клипчета за това, така че вие като влезете ще видите. Следващите Warp е Warp. Чайте само да видя втората страничка. Warp Spliff, друг евент. Само ще ви покажа. Ето го спливчето. Тук вътре скачате. И така. Ето тук могат да гледат хората, ако искат. Който не иска да участва. Следващия Warp Sprint. Друг евент. Какъв е то лаго е? Може би е защото снимам, съжалявам за това. Така, ето го Warpчето. Готово. Мина се там. Първите трима печелят награда. Warp Treasure. Друг евент. Тук ви даваме фри безплатни Iron лопатки.
Има 17 честа под пясъка, вие трябва да ги намерите и така. Мамка му, мисля, че разбих табелка, не знам, както и да е. Следващия ларп, няма повече ларпове. Това е хора за сега. Сървъра е 24/7, няма никакъв лаг. Забравя да ви покажа китовете за юзерите. Kit Daily, който може да се взима всеки ден. Kit Daily, който може да се взима всеки ден. Бронички тук, weaponче, пошанки, някоя друга, така TNT. Следващия Kit Weekly. Чайте само да махна тия букуци. Kit Weekly започва от тук. Да, ви храна, всякакви такива работи. Golden Key. По-добри брони от Kit Daily, Bedrock. Ако само да ви кажа да запазите къщата, да не я хвърляте, защото ще ви трябва. Аз в друг туториал ще ви кажа защо ще ви трябва, така че не изхвърляйте. И Kit Monthly, който може да се взима всеки месец. Не искаме да ви даваме, нали, толкова много айтеми, много китове на един ден да взимате, защото няма да има никакъв смисъл от сървъра. Съжалявам, сега се напълних. Брони, диамантени брони, стрелички, лък, енчантната голенка, XP ботълки, храна и други много. Между другото имате бакпак, БП пишете и бакпака ви е тук. Не знам защо това не можете да взимате айтеми в бакпака, трябва да напишете БП и да преместите айтеми от тук. Сега ще се бъгнал, както и да е. И това е хора за днес. Аз съм High и това беше сървър Revolution Bitches. Мерси за гледането. Джойнвайте, субскрайбвайте там, други такива работи. И да, мерси.